Има 10 победи, 3 лимита и само 2 победи. Нашият треньор Димчо Марков, треньор Георги Тангал. Състава на Ботев Пловдив ще прочете колегата Васил Куршумов, диктор на Ботев Пловдив. Номер 7, Светло Осъл. Номер 14, Георги Каков. И резервен на Ботев, номер 1, Мартин Димитров. Номер 2, Васко Василев. Номер 13, Роналд Даев. Номер 8, Пело Бачев. Номер 10, Иван Пощаков. Номер 18, Ридван Хаджи Физова. И номер... Съдийска бригада от Хасково. Главен съдия Павлин Чучунджиян. Помощници Веселин Василев и Георги Стратиев. Четвърти съдия Димо Димов от Стара Загора. Дежурен делегат господин Димитър Маринов от Хасково. Ботев Гълъбово, червено, черен спортен екип. 1 Стоян Георгиев, 17 Даниел Добриков, 16 Ириан Киряков, 24 Койчо Иванов, 77 Милен Чакъров, 23 Иван Тирев, 6 Янко Енчев, 14 Теню Канев, 8 Калин Иванов, 21 Георги Кирилов капитан, 11 Стоян Диков, старш треньор Дим Чумарков, треньор Георги Кангалов. Васил Куршумов има думата. Ето ще липа стартът 11 за Ботев. Вратата с номер 23, Илия Николов, номер 17, Петко Панев, номер 5, Ангел Рахов, номер 4, Владимир Байрев, номер 26, Антон Огнянов, номер 20, Николай Мачев, капитан на отбора, номер 22, Нетко Миленов, номер 19, Васил Гуджев, номер 25, Таско Курдов, номер 7, Светослав Пасенов, номер 14, Георги Каков. All right.
Bravo, Ilija. Bravo, za sve pokljavanje, bravo.
как го удавах, дед. Вижте, как го удавах.